15-та лекция от учителя, държана на 30 декември 1942 година, сряда, 5 часа сутринта, изгрева. Два божествени процеса. Отче наш, красив е животът. На всинца ви трябва разположение. Най-първо трябва да имате едно състояние на разположение. Правилно да възприемате нещата. Ако човек не приема правилно звуковете или ако не приема правилно светлината, предметите няма да бъдат ясни. Човек трябва да се избави от миналите впечатления. Много от вас живеете с идеи от преди хиляди години, с стари идеи и стари разположения. Някой от вас, който на 45, 50 или 60 години, като е бил дете, има ли същото разположение, като стане възрастен? Той има идеята, че остарял, че много знае, че много е претеглил. Но какво знае? Казва, аз знае много работи и много откровения. Какви по-точно? Сега не е въпрос за обесърчение. Някой казва, аз дигам голям товар от 50-100 кила. Какво е 100 кила? Много машини дигат 5-10 хиляди. Има машини, които дигат 100 хиляди кила. Машина, която дига 100 хиляди кила, не е по-умна от човека, защото зад тази машина седи нещо разумно. Казвам, забравете вашето състояние. Седите някой път и правите топла дреха. Хубаво е човек да има хубава дреха, хубаво е да има и хубави обуща, но да знае, че дрехите са само дрехи. Тези дрехи са хубави, когато пазят топлината или предпазват от неблагоприятни условия. Седиш някой път, начумерил си се, свил си веждите. Защо свиваш вежди? Казва, неразположен съм. Къде точно седи твоето неразположение? На кое място? Например, някоя въшка те безпокои, знаеш на кое място е, почваш да се чешеш. Вземеш гребена, прекарваш на той място, за да я хванеш. Той, което те безпокои, го изкарваш навън. Нещо те безпокои. На кое място е? В сърцето. В кое сърце? Не в той сърце, друго сърце има. И умът ти е някъде. Но къде е умът? Не само вие, но и учените хора не знаят къде им е ума. Много хора, професори, може да ги питате къде им е съвестта, на кое място, те не знаят. Че има справедливост, че има съвест, да, но на кое място седят, не знаят. Някой може да е доктор, но не знае колко може да пее. Не го бива и не е даровит. Някой може да е естественик. Някой може да е философ. Тези две науки в две различни области на човешкия мозък се намират. С естествените науки се занимава долната част на челото, а с философия – горната част. Някой ги смесва. Като е учен човек, казват философе. Такъв, какъв трябва да бъде живота? За пример, каква трябва да е водата? Не трябва да е варовита. Твърдата вода оставя известни утайки. Въздуха трябва да бъде чист. Не трябва да има приместване на въглена киселина, която трови човека. След като приемете въздуха, защо бързате да го изхвърлите навън? Най-първо, това не е прилично. Един гост дошъл, имайте търпението да го издържите 10-15 секунди и половин минута. А вие след 2-3 секунди казвате, айде навън. Този гост, като излезе от тебе, вече има лошо мнение. Още не си оставил благословението, не ти е казал какво носи, ти вече го пъдиш да дойде друг. И него като го вкараш, пак го пъдиш. Ха навън, ха навътре, ха навън, ха навътре, ставаме смешни. Какво сте направили, кажете ми. Този човек, който така диша, е нервен, нетърпелив. Никаква работа не може да свърши. Учен човек не може да бъде, певец не може да бъде. Човек, за да бъде певец, трябва да диша дълбоко. Онзи човек, който иска да мисли, трябва да диша дълбоко. Искате да знаете какво търпение имате, поемете въздуха и извадете часовника си. Ако можеш да задържиш въздуха 10 секунди, 10 секунди е твоето търпение. Ако 15 минути го задържиш, 15 минути е търпението ти. Искам сега от вас поне една минута да задържите въздуха.
Не постоянно. Някой път те е страх, като че ли ще припаднеш. Няма да припаднеш, това са заблуди. Човек, който изхвърля въздуха много бързо, малка е любовта му. Сега аз виждам, че любовта на някой е 10 секунди, на други 15, на други 20, 25, 30, 35, 40, 45, 55, 60. Всички, които сте тук, сте от тази категория. Някой има и по-долу от 10. Придобива се тази любов. Възприял си въздуха хубаво. Въздухът е нещо разумно. Щом като въздуха влезе в теб, има един разумен акт, на който вие не обръщате внимание. От разположението, което имате в дробовете си, зависи разположението на вашите мисли. Тази соба, която е запалена, не че е разумна, но тази топлина дава на всички разположение. Ако не беше запалена собата тук, щяхте да бъдете по-свити. Като е топъл салона, разположен си. Разумното във въздуха, което той носи, ни прави разположени. Приемеш въздуха, радвай се. Като го приемаш вътре, помисли малко и заради него. Сега често мислите за любовта. Някои казват, че висок идеал имате за любовта. В какво седи земната любов? Младата мома, малкото дете, като погледне майка си от първата година, образа на майката седи в него. Като погледне майка си, усмихне се. Тази майка го вземе, гали и слага на гърдите си на едната, на другата страна, погали го, потупа го, измие го. Има вече една майка, която прави с това дете нещо. Да кажем, някой ви обича. В какво седи тази любов конкретно? Той трябва да има една отлична, красива мисъл или хубави чувства, или добри постъпки. В какво седи едно любовно чувство? Чувството придава една специфична топлина, която е приятна. И тази топлина е, която носи живот. Една хубава мисъл предава една особена светлина. Мисълта носи светлина. Една постъпка носи сила. Следователно, човек, който е силен в любовта, предава сила. Човек, който е силен в любовта и чувствата, предава топлина. Човек, който е силен в своята мисъл, носи светлина. Следователно, ако ние не можем чрез любовта си да предадем светлината правилно, ако ние не можем чрез любовта да предадем топлина правилно, и ако не можем да предадем сила правилно, значи отношенията ни не са верни. Както в музиката не можеш да предадеш вярно един тон, защото в света, в който влизаме, трябва да вземеш до, но до вече е пътя, по който можеш да се освободиш от всички ограничения. Какво е до? До е тон, който освобождава човека от ограничения. Той къса връзките. Ще скъса тези връзки наполовин и ще те освободи. Щом се сложи едно семенце, него слънцето го освобождава. Част от той семенце излиза нагоре, наполовина е свободно и започва това семе да работи. Казвам, ако ние не можем от лошите условия да излезем и да възприемем светлината, като житното зърно да почнем да работим, нямаме отношение към Божията любов. Сега някои от вас мислят, че са добри. Аз може да мисля, че пея добре. Облачно е времето и ако запея и се проясни небето, пея хубаво. Щом пея и не се проясни небето, не съм още певец. Сега да дам и друг пример. Ти сутрин палиш огън. Ако има силно духане, след 3-4 вдухвания огъня се запалва. Огън не се пали така. Казва, може. Тогава, като палите духовен огън, този огън ще видиш, че се пали. Ако една мисъл не може да промени нашето състояние, ако едно чувство не може да промени нашето състояние и ако една постъпка е тъй слаба, че не може да измени нашето състояние, тези мисли, чувства и постъпки са слаби. Представете си сега, че ученика седи в класа и мисли, че учителя не е разположен спрямо него. Има много ученици, които се оплакват от учителите си. Защо учителят е неразположен спрямо него? Не учи. Той няма любов към предмета, който учителя преподава и следствие на това учителя е неразположен. Аз съм правил наблюдения и няма изключения. Когато ученика обича предмета, учителя винаги го обича. Щом не обичаш предмета, учителят те познава и като те погледне, не му е приятно. Вие искате в света да ви обичат,
но не обичате онзи предмет. Ще обичаш предмета. Един музикант-учител не може да обича едного, който не може да пее. Той не може да пее, защото не обича музиката. Казва, аз не мога да пея и без музика може. Без музика не може да влезеш в Царството Божие. Може да прекараш живота си, но ако идеш в онзи свят, без музика няма да те приемат. Ако мислиш, че без музика можеш да влезеш в Царството Божие, ти се лъжеш. До вратата можеш да идеш да хлопаш, но без музика няма как да стане. Казва, добър съм. Добър без музика не можеш да бъдеш. Христос, като излезе на вечерята, изпяха една песен. Аз не говоря за закони, които не можем да престъпим, закони, които Бог е поставил. Аз ги наричам тия закони правила на любовта. Ако искаш да се сприятелиш с някого, ще пееш. Ако искаш да се сприятелиш с някого, ще мислиш. С хората на светлината да се сприятелиш, трябва да мислиш. С хората на добрите чувства да се сприятелиш, трябва да имаш благородство. А с хората на постъпките да се сприятелиш, трябва да имаш сила. Добрите постъпки наричам сила. Добрите чувства проистичат от любовта. Добрите чувства идват от мъдростта. Постъпките на човека са свързани с истината. Ако ти не постъпваш добре, с истината нямаш връзка. Ако чувствата ти не са добри, връзките ти с любовта не са правилни. Ако мислите ти не са добри, с мъдростта не са правилни. С тия три свята най-първо трябва да има отношение. Тогава трябва да свържете постъпките с вашата стомашна система. Макар за стомаха да се казва, че е търбух, тъй го наричат, човек трябва да яде хубаво. Човек, който хубаво си похапва, хубаво пие, постъпва добре. Човек, който не се храни хубаво и постъпките му не са хубави. Не говоря за лакомията. Като седнеш да ядеш, да имаш разположение. Щом бързо ядеш, дишането ти е слабо. Ще ядеш полекичка, а не бързо. Ако яденето е много бавно и то е болезнено състояние, най-първо устните ви трябва да почервенеят. Ако не са червени устните, мъжете ги с червено. Ще имате песен за червените уста, ще имате песен за червените очи, за хубавите уши, песен за красивия нос, песен за красивите ръце, за красивите крака, за талията, за раменете. Няма нищо по-хубаво, ако имате правилни отношения. В любовта има един род трептения и те са най-красивите. Всичките сладчини, които имате, не може да се сравнят с един усет в чувството на човека. Където и да бъде, навсякъде ти е приятно. Една особена топлина, едно особено чувстване, което носи живота. Тогава всичките мъчнотии може да се разрешат. Изгубиш тази топлина, губиш и това чувство. Животът ти става тежък. Много хора търсят Господа. Мнозина са ми говорили и казват, търся Господа. Той търси Господа, обича Господа. Казвам, от памти века Господ е обичал и ти трябва да го обичаш. Той търси Господа да го обича. Господ със светлината го обича, с въздуха го обича, с водата, с хляба. Той няма отношение към Господа. Той търси Господа извън светлината, извън въздуха, извън хляба. Гледа майка си и казва, няма Господ. Гледа баща си, няма го Господ. Приятелите си гледа и пак тъй. Той търси Господа извън баща си, извън майка си, извън братята и сестрите си. Такъв Господ няма. Като те погледне майка ти и ти каже, моето пиленце, това е Господ, който ти го казва. После се скрие Господ, остава само майка ти. Та казвам, във всяка усмивка търсете Господа. Но и котката се усмихва на мишката, като се усмихне, загали се. Тя казва на мишката, влез в моя апартамент, дрехи ще ти дам, автомобил, угощение най-добро. Мишката казва, какво ли чудо ще бъде, като влезе в той мъчилище, стомаха на котката казва, Боже, колко съм се излъгала. На мишките опашките им треперят от котешката любов. Виждали сте мишка, която да казва, запознах се с онова котешко лицемерие. Тя трепери, а котката казва, не бой се, легни на гърба и тя я взема. Не бой се, много страхливи сте мишките. Ние котките вече сме различни, не сме като едно време. Сега има култура в нас. Така ли? Горката мишка трепери. Докато трепери, котката само я глади. Глади, доста умна е котката. Тя иска мишката да се успокои, да не се образува отрова в стомаха й.
Като се поразположи мишката, котката бързо я изяжда. Лакома е. Всички котки измират от козината на мишките. Не възприемай една лоша мисъл в ума си. Изял си мишката с козината. Най-първо трябва да се освободим. Едно чувство работи, докато имаш разположение. Не си разположен, мисли, че в света има и добри хора. В даден момент си мислете най-хубавото. Ти си се наежил сега, но мисли хубаво. Някой искат да пожертват от себе си нещо, за да избавят някого. Някоя къща се запалила, горят хората, други хора влизат вътре, излизат, помагат. В дадения случай ти си неразположен. Хората правят хиляди добрини, а ти казваш, че няма добро. Че как да няма добро? В дадения случай хиляди се правят и ти отказваш това добро. В дадения случай хиляди хора има, които жертват живота си за любовта, а ти казваш, че няма любов. После всички слушат, всички имат желание, искате да поправите изгрева. Изгревът е поправен, вие не сте се оправили. Всеки, който иска да поправи изгрева, прилича на онзи, който отива в училището, за да го поправя. Да дава тон на професора. Дошъл тук някой да поправя изгрева. Вие нямате понятие. Не поправяйте изгрева. Той е университета. Професорът си знае работата. Вие ще учите там. След като свършите университета, ще излезете навън и ще видите някои погрешки. Оставете се от този мрак да оправяте изгрева. Това не е право. Изгревът е място, където учим, че нас Господ ни е събрал. Ние не сме добри хора, така да казвате не е право. В даден случай може да не сме добри, но в друг сме добри. Някой път сме неразположени, друг път сме разположени. Докато сме добри, правим една погрешка и веднага я оправяме. Например, вместо точка и запетайка в писането може да сме сложили запетайка. Това не е голяма грешка. Запетайка значи най-малко да се спреш. Точка и запетайка означава да спреш повече. Като сложим точка, още повече спираме. При запетайката е най-малко, при точка и запетайка повече. При двоеточието там ще изброяваш. Освен, че ще спреш, но ще изброяваш предмети, ще ги подреждаш. Ти туриш въпросителна. Какво е това? Или удивителна. Някои казват на време. На време или без време, при удивителната се удивяваме. Като говоря, пак има удивление. Човек като говори, прави известни изражения с ръцете, учудва се и ти се удивляваш. Как ще го представиш това? Как ще представите една запетая? Моля, спира се, кажи ми. В музиката има тактове плавни и тактове бързи. Казвате, бъди милостив. Какъв е образът на милостта? Казва, бъди строг, сериозен. Как се показва сериозността? Бъди весел, бъди съвестен. Какво е съвест? Да си съвестен значи в постъпките да не ощетиш никого. Ако си бакалин, да не подадеш нито един грам да продадеш една стока. Ще туриш един грам повече, то вече е съвест. Ще кажеш, един грам от мен да замине. Един човек, който може да даде един грам, може да даде 10-15 хиляда грама. Може да даде 1 грам, зависи. Колкото повече от теб заминава, толкова по-добър ставаш. Ти като продаваш захар, сложиш 1 грам повече. Бог ще накара един човек да те заобича повече. Докато не си сложил грама, само един човек те обича. Жена ти вкъщи. Като туриш 1 грам повече, ще дойде още един да те заобича. Туриш 3 грама, ще дойде друг да те заобича. Ти увеличаваш отвън да даваш. Бог увеличава любовта. Ти намаляваш грамовете. Бог намалява любовта. Казвам, давайте и ще ви се дава. Онова, което Бог дава е реално. Няма по-хубаво нещо да ви обичат хората. Няма по-хубаво нещо да има някой да мисли хубаво заради тебе. Няма по-хубаво нещо обходата на хората да е добра към теб. Някой човек като те види, отвори ти път. Гледал съм много видни хора, като мине някое дете, даде му път, погали го. По-хубаво да го погали, отколкото да му удари плесница. Каквото правите, ще го правите с любов към Бога, понеже Той постъпва справедливо. Света няма друг да постъпва тъй добре, както Господ. Света няма друг да постъпва тъй, както ангелите. Света няма друг да постъпва тъй, както светиите. Ти имаш хубаво разположение, хубави мисли, то се дължи на един светия, който е минал.
Той вижда, че се занимаваш с дребни работи, поусмихне се и каже: «Дете, без да виждаш, той те гали и веднага се усещаш радостен. Светията вижда твоята добра страна. Пишеш писмо, има хубаво съдържание писмото, но не си го написал красиво. Казва, не е написано хубаво писмото, няма нищо, но съдържанието е хубаво. Външната форма не е добре направена. След като напишете едно лице на хартията, лицето не е виновно. Ще започнете да го хокате, но вие го направихте некрасиво, вие сте виновни. Вие искате да кажете, че природата го е направила некрасиво. Ще кажете, причината е в мен. Кажи, ти си много добър, всички твои погрешки се дължат на мен. Вие ще кажете, че образа, който сте направили, е виновен. Ето тук вие сте писали теми, как са се сприятелила свинята с царевицата. Един брат прочете тема. Ти казваш, добър искам да стана. Туряш ръката си на челото. Ти като си пипаш отпред челото, не можеш да станеш добър. Като пипваш отпред на челото, теб ти трябва наблюдение. Ако искаш да станеш справедлив, справедливо да постъпваш, трябва да се пипнеш от двете страни на главата горе. Там е справедливостта. Кажи, Господи, научи ме да се науча да постъпвам справедливо. Някой път си нервен. Разфучал си се и като хокаш мислиш, че ще направиш нещо. Ти се побутни с показалеца на върха на носа. Като се бутнеш, ти казваш, благородство ми трябва. Сега като ви казвам това, вие не го навивайте на пръста. Като хванеш долната част на ухото, показва се, че искате да живеете. Ако искате да сте справедливи, хванете горната част на ухото. Някой път искаш да бъдеш активен, хвани ухото по средата. Има начини как човека да пипа ухото. Ако искаш да си здрав, твоите мисли и чувства да бъдат здрави, пипни долната мека част на ухото. Долната част показва, че трябва да си пластичен, горната – устойчив. Долу по меката можеш да правиш погрешки, колкото искаш, то е вода, която тече. Като дойдеш до горната част на ухото, колкото се може по-малко погрешки. В горната част на ухото, в меката, можеш да ги правиш по стотина, влъчи водата, сама ги чисти. Горе на ухото обаче законът е друг. Ние сме в едно училище, в което е съзнанието на Бога. Не трябва да хвърляме петна. С нашето неразположение хвърляме петно. Не да се страхуваме от любовта, но да не огорчаваме Божия дух. Щом огорчиш един човек, ти огорчаваш Божия дух. Можеш да покажеш погрешките на един ученик. Запетая не е сложена на място или точка или периода не е свършен. Тогава става дисхармония. Я, Пейо, изпей песента «Духа и ветре». Скоби, братът изпя песента. Духа и ветре, тихо духай, тихо духай, мило гледай. Тихо духай, лист те разви, лист развявай, цвят разтваряй, плод раздавай. Трябва да пазите ритъма и времето. Времето и ритъма са две неща различни. Скоби, учителя пее «Духа и ветре» и после пее следното. Хайде, ди, ди, да се иде, да се иде, да се учи, добро да получи. Това е упражнение. Песента е минорна във възходяща степен. Българските песни се отличават с тази минорна възходяща степен. Има мажор с възходяща степен и мажорни с нисходяща. Тази отворена българска песен, в която има бъдеще, не е затворена. В думите «Духа и ветре» гласните букви са отворени. Имате български песни «Стоян, мами си думаше» в песента «Духа и ветре». Като започне да духа, вярата вземе участие. Изпейте още веднъж упражнението «Божието слънце грее днес». Изпяхме «Изгрей, изгрей ти, мое слънце». Използвайте сега всички възможности, които имате. И не се обесърчавайте. Вие мислите, че сега трябва да ви кредитират, а имате повече дадено, отколкото ви е възможно. Използвайте вашите дарби. Сутрин като станете, не пеете, казвате и без пее не може. Какво е едно инертно състояние? Замръзнал лед. Ще размразиш леда. После ще превърнеш водата на пара. Тези състояния са твърдо, течно и газообразно. Сега музикално казвате, че Божието слънце е в друга гама. Божието слънце грее над планината горе. Духа и ветре в долината. Какво ти коства да тръгнеш и към планината? Минорна е песента. Минорна с възходяща степен. Качваш се на планината. Може от планината да слезеш, пак е минорна. Слизаш долу да си плащаш данъците. Казваш, какво ще се прави? Слизаш долу да вземеш нещо.
В тези възходящи песни трябва да има един дух възходящ. Казвате, от мене нищо няма да стане. Бог ви е направил да станете нещо, а вие казвате, че нищо няма да стане. То не зависи от вас. От вас ще стане нещо, нищо повече. Като посеете една ябълкова семка в земята, тя ще изникне, иска или не иска. Хем, хубава ябълка ще стане. Няма какво да се сравнявате един с друг. Няма какво да приличате един на друг. Всеки да знае, че като него няма друг. Един е тук, един е в духовния свят, един е в божествения. Един Стефан Белев има тук, на физическото поле, един на духовния свят и един Стефан в божествения свят. Онзи божественият е безпогрешен. Духовния свят общение прави, в физическия свят страданията си носи. Бог създаде да бъдеш едно цвете в полето. Щом Господ го е създал, ще мине някой цар, някоя царица, княгиня, ще обърне внимание на това цвете. Щом като обърне внимание на цветето, голяма радост е за него. Като го помирише, му стопля сърцето. Човек е ангел при цветето. То чака да минеш край него и да го видиш. Ние сме цветя и някой ангел ще мине и ще помирише. Като изваждаш сокове от земята, ще дойдат ангелите в мушиците и ще те посетят. Стига да имаш сокове, ще дойдат ангелите. Като имаш сокове, ще дойдат. Хубавите мисли, добрите чувства и постъпки привличат напреднали същества. Често вие говорите за любовта, но като кажете любов, разбирате само да вземете любов. Любовта винаги подразбира даване. Има една любов, като дадеш, няма да я оценят. В любовта не мисли какво ще правят. Дай от себе си и ще се освободиш. В дадения случай майката има любов към детето и тя го кърми. Ако тя не дойде, то ще страда. Без любов какво ще стане? Дай! Това дете чака и приема. Ти дай, за да се освободиш. Ако не дадеш на детето, ще страдаш. Ти не трябва да любиш. То не е твоя работа. Кой те люби? Майка ти те е родила, даде ти млякото, това е любов. Казва, кой ти даде това право? Господ ми го даде. Любовта ти не е да вземаш нищо, а да даваш. Какво ще те осъждат? В обичта ти обработваш даденото. Това са два божествени процеса и са безкорисни. Който люби, който обича, това са божествени неща. Ние се срамуваме от любовта. Срамуваш се да вземеш от този или от онзи. Да вземеш, то не е любов, но да даваш. Като минава божественото през тебе, ще остане нещо в тебе. Който е носител на любовта, е щастлив човек. Аз се чуда на хората, говорят за любовта, пък са нещастни. В моя ум това не е възможно. Значи да имаш цялото богатство и да си гладен. Не знам къде е причината в яденето или в самия човек. Сега можем да направим един опит, да сложим един брат и да кажем, целунете го всички. Всички да минат и да го целунат. Кой как ще го целуне? Може да го целуне със светлина, може с топлина, може със сила. Вие като целувате, това не е целувка. Като целунеш умрелия, той възкръсва. Целунеш някой и той умре. С любов, като целунеш умрелия, той ще възкръсне. Като целунеш с любов, ти се радваш и този, когато целунеш, и той се радва. Не се ли радваме? Това не е целувка. Светлината влезе в очите ти, целувате. На нас ни е приятно. Нещо влезе, целуне сърцето ти и целият ден ти си радостен и весел. Истината дойде и целият ден ти усещаш сила в себе си. Не те ли целуват? Одремеш се. Казвам, ние живеем на целувките на Божията любов, на Божията мъдрост и на Божията истина. Галени деца сме. Нека благодарим на Бога. Широка душа трябва да имаме. Казвате, той не е добър човек. Какъв е? Не е добър човек означава, че не си е свършил работата, защото частичката не в дадения случай показва противоречие. Доброто е на единия край на брега на реката. Не е добър, значи той седи от едната страна на реката, не е минал на другата. Щом мина реката, ще сложиш запетая, вече е добър. Сега не е добър, какво значи? Ще минеш моста да свършиш доброто. Щом не минеш по моста, не си свършил работата. Работата не е започнала. Иди, започни работата. После трябва да имате пример. Вие някой път правите нещата лесно.
Не е така лесно. Всякога трябва да видиш как се правят работите. Добрите цигулари ходят да слушат някой майстор. Отдалеч го слушат как свири. Като го слуша, той ще има поука. От майстора той ще научи нещо, може да вземе друго яче, не може да прогресира. Като чуе по-голям майстор, въодушевлява се. Казвам сега, образци на нас ни трябват. Някой път мислим, че сме стигнали до края, мислим, че нашата любов е над всичко. Като влезете между 100 души, 75 ще те обичат, 25 не могат да те обичат. Не можеш да ги накараш по никой начин да те обичат. 25 само Бог може да разтопи той число, нито ангелите могат да го разтопят. Бог, като дойде, той го разтопява. Той е който примирява всички. Да не се безпокоим от 25-те. Той е за наше добро. Ти се радвай, че има 25 души, които не те обичат. Ако те обикнат, не знае какво би станало. Нека има 25 да не те обичат. Сега тази песен Божието слънце може да се дадат колко образа. Мога да облека в червени дрехи, мога да облека в портокалени, в зелени, жълти, сини, виолетови, пък може да и туря някоя смесени, меки цветове. Българските песни имат особено съчетание. Източното пеене е с друг ритъм. Източните народи обичат кривите линии. Българина е подреден и спретнат, не обича много кривини. Той иска в малко време много работа да свърши. Той седи, седи и като тръгне, иска много да свърши. Казва, като прехвърля този баир, ще свърша тази работа. В скоби, учителят пее «Хай, ди, ди, ди». Сегашната, новата музика трябва да носи светлина, топлина и сила. Всичките песни, които имаме, имат един ритъм нагоре. Гледам, германците са взели този ритъм. Сила има вече, показва с ръката си едно възходящо движение. От вас чакам да станете ангели. Всички сте кандидати за ангели. Сега ще минете в степента на светиите, а после ангели ще станете служители. За бъдеще хората ще питат, откъде се взеха тези ангели? Ще кажат, тези ангели едно време седяха в тази стая, учиха се да пеят духа и ветре. Те са пели духа и ветре и са станали ангели. Онези хора нямат мисъл, че тия ангели са пели песента. Какво има? Какво е скрито? Бог е във вятъра, духа и ветре, тихо духа и казва Господ, духа и мисли и чувствай тъй, както знаеш. Духа и вече, разбира се, да духа вятъра. Казвам, като станете сутрин, пейте. Препишете си песента. Като забравите, нищо не значи. Понеже обикнахте и я схванахте. Често забравяме, понеже не обичаме. Щом обичаме нещо, не забравяме. Като обичаш пеенето, не забравяш. Като не обичаш, забравяш. Това е живот вечен. Да позная тебе единнаго, истиннаго Бога и Христа, когато си изпратил. Новата година ще посрещнем тук с картошки в 7:30 часа. 15-та лекция от учителя, държана на 30 декември 1942 година, сряда, 5 часа сутринта, Изгрев.